Постахура асансуя. Сегодня файзу стая на сфера, когда я намерик близ дуна. Что я так само заключил. Я теперь могу скачать на второй этаж, так идет. Ама. Тук сграда. Има някакво училище тук и някакви песове, някакви кучи там. Не, тук се храня. Да, това като болницата. Ох, майка. И аз съм спокойно, не, не, ще спокойно. Ще надраскам някакви графити. Тук стоям по тръп. Майка, еми ги и да. Нищо няма да знам, това си кучи. Тук не са. Виждам. Както не че не са, виждам. Хоратка, не че погледат. Айде. Да, правя, защото аз го правя само за вас хора. Но там е някакво училище. Я съм ти вързал колото вънка. Ето го. И там. И... Не се прави, кога се запътам тук. Да не кончи го. Това сграда буквално я видях, че едва. Обикалях. И я видях. Погон. Я видях. Мога ще искам. Майка, тук как съм? Майка, тук как съм пишам? Май, трябваше да си взема с тека, че аз за къде без нея? Няма се знае, че ще той това начин ще ми приема. Ще не знам, че и даже съществува от тук. Майка, тук. Това е, хвърде да се качвам нагоре. Те да се качвам нагоре, че тази града тук никога не съм бил. Майка. Тук. Хвър тук. Да, стъпи нещо по пространството. И аз сега точно ще си извада графита. А, и ще напишем с някакъв други. Ставим телефон, ще тук. Хората. Ще си извадим графита. Хора, и ще напишем нещо. Това черен само че. А червен за луна, сграда няма да вземе, защото нямам пари. Имах 6 лева някакви, но дори да беше 6 лева, някакви сверх 2 лева, но... Видите ли, просто няма смисъл дори да се радува. А и тук никъде че ако ми някъде ръжда, мога да изтъркам с нашата кучка и не си го таком. Не, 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 ще се да... Но сега точно излиши пари, това няма да дам. Но ще имаме гивлай за 200 обратни джипа. Ще имаме гивлай. И... Мале... Колелото там ли? Там ли, мама? Ма кой го откърна? Там е, там е. Така. И тук. Ех, капачката. Хе-хе! Ще напишем. Ей, дева! Дева, да направим един кур за късмет, бе. Чакай го видим това. Къде един... да направим един кур за късмет. Да не са видел тук някъде, че да не са видел тук. Капачката нека се стои там. Да, ето тук ще напишем. Ето тук. Ай, тук не са вижда хубаво, че. Да, да, ще взема, ще взема графита и ще взема това. Спрей и отиваме някъде. Съм бързи, защото някой ми гипна колелото. Аз, там е, виждам оседалката. Значи аз като карам, значи хора аз като карам, като карам колелото и пратенчика като тропам заде. Като троп не е мала е тук си рот се прави. Мене тът прилича на паркинг, ти да кажа само. Е, бам се, от паркинг много е мене. Ей, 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 там, ей, мене, там. Маре, тук как се виждам, че е. Е, бе, леут. То тук трябва да се идва вечер, ама, бе. Не, не, не. Ама, защото съм дозвук, ще го направя с тези тър. Към мога да го кажем. Не искам чисто, мамо, бе, чисто. Не да се мисля там нищо. Цай. Ето тук. Така. Сто, та имах сто, сто, сто милиона. Не, трябва някакво дълго място, бе. А! Ето, това е гола стена. Ще бъде навизък. Сто! Нека, чисто бе. Хора, хем са виждам от даска отзвук, хем от пътя. Гей. Май.
Ако се... Чек, чек. Да да имаш някакво чисто мъжка, да го напишем. То няма такова, чек. То няма. Ето, то така е пълно с... шупени стени. И такива места, хора. То няма, разбирате. То няма. Аз викам направо, че запутвам към борчето. Аз викам това да го превърна, защото малко ще ме видиш, ама пиши за някакъв дедук, който беше глуп в средата на всички един ходи и сто. Хода ли? Хода сме. Тук ще спрем. Депутът да се скрием. Е, така ще поставим камерата. Снимам жълто 5 минути, само да не падне телефона, че... Аз нямам стойка между другото. Сам съм. Тази сграда, ще не знам какво, ще питам местните тук, ако видя някой, каква е тази сграда. Аз пих зелен, нали? Не се видя. Аз ще минем отвор, защото то тук няма къде. Зрите, те има от други ходове, като онзи там. Ага. Като болница е, хора, като болница. Как се намерихме? Това ще минем отвор, защото тук може да видите какво става. Тук... Колко там? Ето, шверче. Ето колелото е там по колелото, което ми казваме. Това е бързо, защото само крема от тържата. Тук е по-дълно, дай ми към друго. Как се вижда? Как се вижда? Тук, човек. Тук, как се вижда? Чисто место. Може да връщам да ги видим. Майко! Хорицата тук е много страшно, ай. Ле-ле. Ровка, не скачам на коле. Тук тук кенеф има. Сега тук тук има кенеф. What the fuck? Това са... What the fuck? Това се изостави на чек. Тук е много видео в срока. Тук е. Еле, бълно хубаво. Това се е като цеху. Това си е пълно с куцетка. То няма ли горе на тържа? Не, няма. Аз профикам тук да напишем летичето. Защото с кома начисти места. Е, тук! Хора, е, това е мисто. Светъл първия гейб, да. Добре, сега се. Ще обстане някакъв телефона, ами и аз. Аз добра викам да сложа клипа на полца и ще се върна, като съм готов. Ами хора, сега... Тук е много бяло и няма само хубаво е тук. Искам някакъв да поставя телефон на човек. Мисля, сега с него стои. Ева, мама, бебе, пик. Тук го поставя човек и да... Снима как... Да пани се да го поставя. Стой, хора. Ой, майко! Хора, мога съм бъд хора. А, добре. Вижда се, вижда се, стоян. Няма по-добро място, хора, дете, тук няма по-добро място. Пак да прахнеш, само пачка, пак да прахнеш.
Семен Петров, гейминг. Сега, просто не съм сигурна да пиша със спрей. За някой път ми е и искам да се малко скрепитам нещо. Със спрей. И да, ура! В момента викам да си прибера спрея и да се запътваме към да обиколим още сграда, защото няма да я правя това на часа, че. И да се махам от тук, защото те си джаса. Еми хора, аз направо викам да си прибера спрея и ще продължаваме. Аре, мозга, маре. Хора, дайте да се запътваме на долу. Гледам да решим много късничето. От 60 часове в лицата, 4 хора се подират. Хората, тук няма хора нищо. Тук буквално няма нищо. Тук скрива, няма нищо. Аз направо към да запътваме към Beauty Stay. Тук си има някаква врата. Е, заключено. Оле, ето това врата. Колото! Няма го! Тук! Оле, тук! Тук се върна, тук е добре. Те хора, аз направо викам да се започвам. Там. Чайте, обърна камерата. Ето тук. Аз качах мъжото горе, ма. Аз не мах горе, нали? Да, горе съм се много. Тук че от това хора. Аз мах мъжото, май всичко, нали? Стълния стълби. Тие тук нагоре, ако не се лъжа. Ако не се лъжа, тие тук. Абе, аз като тя... Не, тук не съм. Аз тук минах, да не съм снимал. На май. А, ще минам пак, за всеки случай. Ще минам пак. За всеки случай. Не, тук не съм снимал. Сон. Това е скрит. Интересно много. Майко. То не е много интерес, хора, защото... Защото хора тук няма много интерес. Ох, майко. То като цял сграда се това. Аз съм тук някакви други стаи, които напълно са... Е, ужас. Тук се двори. Вижда много. Майко, ти го видя. Дайте да се мега. Давайте да се бъдам, защото това на време. Отече. Работата отече, това не видя. Я разбирам за вас, може да не записам. Ами за тук видео, надявам да се ви харесва. Ако така му се абонират за канала, ставите под един пален. За контент това харесало и за нашите приятели. Бях аз Сео Петров Гейминг. И само искам да кажа, че скоро очаквайте да ходя в една сграда, където я... Нали да пиша графита, нали спрея, Сео Петров Гейминг, черноша. И тук направихме пак нещо, за да видим дали ще се справя. Да, пошлете ми ако сме дано да стане хубаво. И да, напред към 160 абоната хора. И по-дошно, напред към 200. 200 очаквайте giveaway на една специална черна тонкона, ще гледам да е черна. Или като моят синьо. Предакам, че има раздаване на тонкона. И да. Так мога част си гива, мога се абонирате за канала, да лайкнете този клип. И всички останали, ако ви харесват съответно. И да. И...